Ария! Ей, майка му лева! Ария! Къде го личи, че това мотора? Хората финишираха вече! Хората финишираха! Те финишираха вече, трябва да се напиха, те има ли хора? Въобще не се надявайте! Не се напъйте, няма смисъл! Да! Ме! Полека, бе! Може, бе, тигайте го горе, бе! Фащайте го дигнете горе по-лесно и! Фанете го двама отдолу, двама отгоре го дигнете! Няма, бе, по-лесно от тук, бе! Два часа, вдяхте ли ги? Давай! Абе, не мога да барам, бе, брат! 2 часа иначе ви дадат, чача помогна, ма! Дърпай, Милия, дърпай! Ай, това е, браво! Давай! Държа го, дай! Дай, чекай кръка ми! Дай, убий ми! Давай! Митко! Дай принтиката! Давай! Влачуго не еба, то бъклук не еба! Добре работа! Изпревараха ги на той, на най-трудното. Пуснаха там. Давай, смъйца, бързо! Свалете каската и засмейте. Евелина, свалете каската! Бай! Евелина, свалете каската! Сега ако биеш долар пак, добре! Свали си каската! Айде, давай, джумака! Ма няма смисъл да бързате, брат. Темнаха много хора. Няма смисъл, деца на пъва. Казах има тия, дай че горя мотора тия. Ай! Ей, ще го избил! Наляво, Витьо! Че, къде падаха там, бе? Знам, бе. Няма, тук става страшна работа. Войната на шипка, гледай коста. Санчо, къде са? Имнаха ли? Не, долу. Адо! Дока, внимавай! Качка горе този мотор. Още са мъчат. Викай малко. Трагедии! Камерните! Снимай. Стара Загора. Най-големите. Да. И кинифа ли това? Край, кинефа ги изпривари. Край, така.
Ю, бреха, брато. Ба, Джоро, све! Ай, така е добре работа. Нашите зимов се забавиха. Ай! Ей, това е ендуроджия, ге, Миро Кюра, ге, какво прави? Избеги! Да. Кюра откучи, гледай. Дай. Дима, и аз те обичам. Ай, то следното! Ай! Няма такива паци. Най-простият отбор ми са паци. Пак ли? Всякакви това. Мянгеле, за какво караш с тях, бе, човек? Къде тръгна с тях? Къде тръгна с тях? Те хората провалят и бил майката. Ей, Кюра, бе, виж го, замина! Провалят ме. Кюра, бе, мина и замина! И бай майката! Браво ги разби. Ухе! Там де той ти по тия камъни. Аз искам да се махаме от къде. Това е да влачат човека. Да! Е, видя ли колко карат? Трагедии! И носенето им толкова. И карането и носенето. Няма. Кюрцата къде вика там горе? Абе, Кюри превъзбуден в момента толкова много, че си нямаш напред. Ма няма като Кире! сърна. Ма гледай се кача нагоре, а долу като сърна. Той днеска ще се свали 2-3 кила поне, брат. И нашите страшни кадърници, виж ги. Виж ги. Майката. Сонче, това ли пари? Има ли такива вътре? Право ми изгорил в Аз искам да сменим място. Жоро, тия нашите... Жоро, къде ги прекарал? Трепа ги тук тия Тия камъни. нашите хора... Зависи колко бързо минавате, колко са майстори. Брато, не знам, първия отбор, не знам кои бяха. Бързо ли минава? Мишо и мина. Но за тук Значи, страшно организирано. Организирана работа, човек. Так, няма излишни движения, няма викани. Прекараха го за 2 минути и това е. Топен дуро, той не е ли топен дуро? Ей, ги нашите, виж ги. Виж ги, хубаво ги виж. Къде цял ден драпат по 2 км е там? Айде, Весо! Петя! Петя! Браво. Данчо, продайте тия мотори! Клип! Атай, да! Точно да стигна до това, бе! Германо се чакам да ви дава скоро. Ами, няма да го видиш. Ай, ти отдолу. Няма значение, айде, Коцвайк! Качайте го горе! Долу! Ей, точно. Тук жена за равен. Точно, трупа, бегай! Аз като бия и карам по... Умаля.